на Лао Цзъ приписват думите: верните слова не са красиви, а красивите слова не са верни. Когато застанете на ръба на скалите при нос Калиакра, сред надпрепускващите се с вятъра вълни, ще останете без думи. Всичко красиво в природата е вярно. И всяко вярно нещо, като тази неописуема среща на море, небе и суша, е красиво до ненасита. Заливът на юг от Калиакра при буря винаги е бил убежище за плаващите наблизо кораби. Но тежко и горко на тези, които вълните и вятърът ги стласкат на подводните скали. През вековете водата е образувала подводни пещери. Още античният географ Страбон разказва, че тук е била столицата на наследника на Александър Македонски Лизимах. И той е крил несметните си богатства, завлечени от Персия, тъкмо в тези подводни скали. По това време тук са живели тракийското племе Тиризи, а Калиакра се е наричали Тиризис. Но това са истории 400 години преди Христа, т.е. много по-скорошни от мястото на север, където отиваме сега. Човекът следва земята. Земята следва небето. Небето следва пътя. И ние следваме пътя, доколкото ни позволяват небесата и обстоятелствата. Правили сме много изследвания интердисциплинарни на дъното на Дунавско-Вълчанското езеро и Черноморския шелф, за да установиме какво е имало преди да възникне Дунавско-Вълчанското езеро днешното. И установихме, че покрай големия остров е текла широка река. По времето, когато култура Хаманджия и култура Варна са имали селище, това не е бил остров, а е бил полуостров. Интересното на това е, че във вътрешността, в Черно море, хванахме реките, които продължават навътре, и още две или три места, където предполагаме, че също може би е имало подобни могили. Те първа колегите от Центъра за подводна археология искат да проверят дали това е истина. Имаме едно доказателство. Правили сме сонди в Шабанската Тузла с геологически сонди и някъде около 1,20 м отдолу открихме пясъчна подложка около 20 см, което означава, че поне 200-300 години и повече това е било дъното на море. След нос Калиакра на север, Добруджанското плато се възправя отвесно над морето. Особено впечатляващо е крайбрежието при Яйлата. Използваното днес турско име на местността се превежда като плато или високо пасище. Яйлата е археологически резерват. Скалната тераса, която буквално надвисва над морето, е защитена природна местност заради уникалните си скали и прелитащите тук птици по трасето на Виа Понтика. Три некропола са разположени повече от 120 гроба. Повечето от тях са изсечени в скалите. Предполага се, че някои са били използвани за родова гробница, в която са полагали цялото семейство, защото са намерени повече от 10 скелета. За съжаление са опустошени от иманяри още през античността. Но интересното е, че един от некрополите е разположен около светилище, на чието стълби стои в момента, което се смята, че е било използвано като астрономическа обсерватория. Кои са били тези хора? Тяхната култура дали няма да се окаже най-старата в Европа, дори по-стара от варденската? Предстои да разберем. При всички положения е свързано с хората, които са оставили скалния некропол, хората, които са го оставили
не са точно траки, това са алани, иранско племе, което пристига тук след нашествието на хуните. Първо са били част от техния военно-племен съюз, но някои от тях, които не са искали да се подчиняват на хуните, идват като федерати в Римската империя. Впоследствие продължават да служат като федерати при Византийската империя и заселват се близо до големите градове, част от тях, близо до Одесос, близо до Барционопол е имало, близо до Залдапа, близо до Калиакра и включително тук. Като тук са заселили явно хора, които са искали да бъдат, нали, по-встрани от центровете на властта. Основават своя много голямо поселение, много големи некрополи, три на брой са имали. И най-вероятно те са част от гарнизона и на тая ранновизантийска крепост или цитадела. Много колеги, той е свързан с тракийското божество за Омоксис, така се представят нещата и пред туристите. Възможно е това да е вярно, предстои да бъде доказано с разкопки, но при всички положения светището е свързано с този некропол тук, защото гробните съоръжения, това което виждате са шахтови гробници, не го засегат по никакъв начин. Но това ме кара мене да смятам, че със сигурност е било почитано от това население, което е остало тия некрополи тук. Колкото до версията за Заумоксис, наистина тя е правдоподобна, защото траките, които и гетите, които са живели по тия земи, са го почитали, но това предстои да бъде доказано с археологически разкопки. Много колеги, астроархеолози, са направили астрономически наблюдения, смятат, нали, че култовите и част от обрядите, които са извършвани тук, са били свързани с пролетното слънцестоение. Но, за съжаление, в тая посока не са направени достатъчно изследвания. Шахтовите гробници са от аланско време. Тракийски пласт тук до момента не е разкопан на територията на некропола. Тия гробници са много специфични за културата именно на аланите. Тя е засвидетелствана в Кримския полуостров, в Северен Кавказ има такива гробни съоръжения много. Има ги и вкопани в льоса на много места на територията на Северна България, на територията на Румъния и тия съоръжения се идентифицират от археолозите като сармато-алански. Отделно, материала, който е намерен, е от късно римско време или от ранно византийско време, което вече с траките не може да бъде свързано. Само трябва внимателно, че камъните се хлъзгат. Може би и това е. Да ви кажа долу-горе каква е конструкцията на такова съоръжение. Ето едно типично съоръжение. Това е от християнския период с ориентация изток-запад. Има шахта, в която се слиза по няколко стъпала, а това е същинската гробна камера пред вас. Така се слиза, от тук е полаган мъртвеца и се покрива с една голяма каменна плоча, ето като тази плоча, там която е зад вас, върху която е поставена информационната табела.
След това с по-малка плоча тук се затиска гроба и се заравя. Като някои от гробниците са полагани по повече от един човек, т.е. били са семейни, възможно е било да се отваря гробницата и да се слагат следващи представители на семейството. Но по тая причина и много голяма част от гробните съоръжения са били ограбвани в последствие, което затруднява тяхната датировка и хронологията на този гробен комплекс. Интересен факт е, че античните автори от римската класическа епоха, като Помпони и Мела и Ариан, описват брега под днешния нос Шабла, към който се причислява и Яйлата, като карийско пристанище, а районът като Кария. Да, но карийците от Троянската война и тогавашната област Кария са били в днешна Югоизточна Мала Азия срещу Додеканеските острови. Защо и как пренасят същото име и тук е загадка. В края на 5 век след хунските нашествия е построена византийска крепост. Предполага се, че е служила като стражница по Вия Понтика или крайбрежния път. Ясно се личат 4 кули, като най-силно укрепена е от към юг. Стените са само от към брега, защото 20-метровите отвесни брегове я охраняват от към морето. Разрушена от таварите в края на 6 век. А наличието на старобългарски знаци по камъните говори, че е била използвана и по време на Първото българско царство. Каква точно е бил характера на селището, нямаме още достатъчно информация, но явно, че има селище. И тази крепост просто е била цитадела. Има един много добър изследовател на Лимеса, професор Сергей Турбатов. Той, например, смята, че крепостта е възникнала задължително във връзка с това селище и че е служила като убежище на хората от селището. Там при опасност, освен че там в нея имало гарнизон, разбира се. И аз съм сигурен, че този гарнизон е бил свързан с хората, които са оставили некрополите с тия алани. Защото са били войни. Всичките скелетите, които са намерени, са на големи мъже, много силни. Точно северен тип, между другото, точно това им прави впечатление на антрополозите, които изследват некрополите, че не е медитерански, както повечето некрополи тук, а такъв нордически, някакви много по-здрави хора. Аз също съм изследвал такива некрополи, само че на друго място. Абсолютно не е така. Моите наблюдения са препокриват с тях. И те са били войни. Със сигурност са участвали в отбраната, защитата на крепостта, на тази агломерация. И освен това, те успяват доста дълго време да се задържат. По време на великото преселение на родите, това е етноса, който най-плътно присъства в тази част на Северна България. За колко период? За 3 века говорим. Защото другите германски племена, някакви номадски племена, като хунски или други, те идват и се отиват, а тия хора остават тук за три века, успяват да се задържат. И те не са били самостоятелно политическо формирование, те са били или част федератско население, това че гранично население, или на късната Римска империя, или на ранно-византийската империя, вдигат бунтове, също понякога участват със сигурност в бунта на Витилиан, който в времето на императора Анастасий II, почти сваля императора, става магистър Милитум, става най-важният човек в империята,
Тук до Калиакра има много голяма битка между неговата войска и войската на императора Ветелиан. Удържа победа, тогава смята се дори, че с магии, нали, че шамани, които са правили магии и ритуали, нали, предизвикват мъгла, която византийската армия се обърква и пада в морето. Това са вече древните легенди, но е записано, нали, в историческите хроники. Такива събития е имало по тия места. Но тия хора, които са живели тук, те успяват да ги надживеят тези събития, преживяват ги и до идването на аварите, които наистина опустошават цялата тази част от Византийската империя, те остават и живеят тук. Като в последствие, може би една голяма част от тях са отвлечени или отиват с аварите в територията на Средния Дунав, защото там има култури, пак с подобни гробни съоръжения, шахтове. Тези елани каква връзка могат или има ли с Дуранкулак? Ами има и с Дуранкулак, с културата не, но там също има от този тип съоръжения, има разкрити гробове, само че вече те са вкопани в льоса, пак шахтове, пак с предверие, така че и там също има такова население. Но с самите култури, праисторически или антични, или средновековни, те нямат общо. Те са в късно античния или ранно византийския период. Ами Дуранкулак просто много пъти се сменя на населението. Той е такъв специален център. Първо, много сериозен административен център по времето на праисторията. Изключително голямо ниво. Едно от първите европейски преддържавни формирования е бил център в Дуранкулак, така смятат специалистите. Имало е праисторически пласт тук. В южната част на Яйлата са намерени следи от праисторическо поселение от времето на Дуранкулак, от енеолита. Да. Колкото до ранно християнство, християнството тук е много рано. То няма връзка, да кажем, с българска държава. Наистина в църквите има запазени руни, но това или тези църкви са късноантични църкви, които са преизползвани ранно византийски, или пък са възникнали във връзка с по-стари такива съоръжения, които са именно от времето на късната античност, от периода, когато християнството вече се налага по тия земи. Пети век със сигурност. Значи не са правени системни археологически разкопки, но по керамиката, която се открива, нали, със сигурност края на 4 до 6 век, до края е обитаван район на тия пещери, които са изпълнени като скални кили или като скални църкви. Селището в Дуранкулак на големия остров. Интересно с това, че няма абсолютно никаква фортификационна защитна система. Никой не е посмял въобще да си помисли да нападне това селище, камо ли да го ограби или запали. Но в континентална Европа това е първата камена архитектура. Тази първа камена архитектура, с нея е построена една огромна административна сграда. Това е сграда 230 квадратни метра, която няма никакви преградни стени вътре. Тази година имахме щастието да открием уникално нещо. Вероятно са имали някакъв архитект, който предварително е планирал точно къде да бъдат поставени сградите. Посоката на стените най-напред е отбелязана с малки камъчета, след което е дублирана вече от строителите, които са направили каменните цокли, те са високи около 70-80 см. Това е уникално откритие, което сега не сме го имали. Както са направени архитекта кривата стена, така е дублирана кривата и стената на самото жилище. Останете с нас. Връщаме се след малко. Скалното селище в местността Голямата Яйла е комплекс от пещери на няколко етажа, които са използвани за живеене в продължение на хилядолетия. Някои от обитателите са имали наистина комфортни помещения с прекрасен изглед към морската шир. Тук също е имало гробници и малки църкви или параклиси, които показват, че накрая комплексът е представлявал голям манастир с множество скални килии за монашеското братство.
четене ли са днес? Всъщност не, обаче може да се предположи с голяма сигурност, поне той е най-характерният знак. Ипсилон с двете хасти, старобългарски, от 9 век. Старобългарския период. Тук има много кръстове. Свети Константин и Елена. Тая църква, по принцип, се смята, че е на това име. Местното християнско население има такива легенди, предания. Патронният празник на тази църква от местното население се смята, че е Свети Константин. Самата църква, че така се е казвала, затова се направи тази икона в старата ниша. На времето е имало друга дървена самчул, която е унищожена от някакви хора. И ето го до иконата е този знак старобългарския. Да. Ипсилон. Ето така. С двете хасти, най-популярният старобългарски знак. Което ясно се показва, че църквата по времето на българското царство е съществувала като църква. Ето сега ще видим тук същия комин, който явно е имал функцията на отдушник. Ето огън е палено само в по-късно време. Ето този знак също е старобългарски. Сега не мога да разбера колко е стар, защото той е повтарян, нали, в последствие. Не. Много от надписите после са подчертавани. Но принципно има такава руна. И се вижда как е имало някакъв таван, такъв като укачен. Това се следи от гради. Три, така, другата страна. Пак трябва да има, ако не са се изронили. Да, има. Олтара е била в тази част, обаче тя е паднала по-голямата част от църквата. И пак по същия начин, както и това практище, което го видяхме, не се е влизало от към страната на олтара. То е просто за да се спази ориентацията. И тук е било удобното място за подстъп, иначе нали, там трябва да се подбива силна скала. Проповядвайки за пътя, мъдрецът Тао твърди, че можеш да изведеш човек на добрия път, но не можеш да го заставиш да продължи по него. Ние продължаваме на север към последната българска точка преди Румъния. Античният път Виа Понтика днес просто се нарича шосе Е87. Дуранкулак е на точно 100 км от Варна и на 60 км от Констанца.
В буквален превод от турски Дуранкулак означава стоящо ухо. И действително, ако се вгледате на карта или от птичия поглед на дрон и впрегнете повече своето въображение, може наистина езерото да ви заприлича на ухо. Но както и да го наричате, Дуранкулак се остава едно от най-красивите и все още не бетонирани кътчета по българското Черноморие. Непрекъснатият плаж от нос Картала до село Крапец е почти 7 км. Тънката пясъчна коса запазва езерото от морската вода. Сладководното езеро събира околните подпочвени води и оттока на пресъхващата през лятото Шабленска река. В добре запазената влажна зона гнездят над 150 вида редки и застрашени птици. Археологическият обект е в защитена зона. Намира се по прелетния път на птиците Via Pontica и заедно с Шабленския езерен комплекс, в който влизат Шабленско езеренското езеро и Шабленската тузла, са място за зимуване на огромна популация гъски. Като най-интересната е червеногущата гъска, световно застрашен вид, чието популация в миналите години почти 90% от световната популация зимува в района на община Шабла в влажните зони. Това благословено място е било обитавано от хората още през старокаменната епоха. Тогава е изглеждало съвсем различно. Морският бряг е бил далеч от днешните очертания, а температурите, много-много преди измерваното настоящо глобално затопляне, са били доста по-знойни. Изследването започва през 1974 година от археолога Хенриета Тодорова. Дуранкулак имаме една уникална ситуация. Ситуация, при която имаме едновременно селище и едновременно некропол,
откъдето черпим информация за това каква раса са били хората, какви обичаи са имали. Най-известното селище в Дуранкулак е това от времето на култура Хамаджия 4. Това е ранния енеолит. Това е някъде 4400-4200 години преди новата ера. Тези сгради, които ще видите в Дуранкулак, са административният център, според нас, на култура Хамаджия. Защо си мислиме така? Това са едни голями сгради, около 230 квадрата. Имаме сграда, която е 280 квадратни метра, в които нямаме почти никакви стопански съоръжения. А там имаме само отоплителни съоръжения, като пещи за отопляване. Имаме подиуми, върху които са спали обитателите. И имаме камери, такива специални, в които са, подобно на Делфи, може би, са депонирани едни специални съдове. От това време имаме около 300 погребения, откъдето знаеме, че хаманджийци са били индоевропейска раса. Това са едни високи, снажни, колкото мене, може би, хора. И в никакъв случай не са били миролюбиви. В погребенията намираме като погребални дарове голями бойни брадви, направени от рог на едро тревопасно животно. Дуранкулак е изключително селището в Дуранкулак на големия остров. Интересно с това, че няма абсолютно никаква фортификационна защитна система. То е съвсем нормално. Никой не е посмял въобще да си помисли да нападне това селище, камо ли да го ограби или запали. Сега вървим по една наклонна пътека към големия остров. Казвам големия, понеже има и малък остров. Два острова са в Дуранкулашкото езеро. Големия остров е с площ около 20 декара. През 1974 година една теренна експедиция, която носи името Добружа, открива в района податки за живот отпреди хиляди години и през 1975 година започват археологическите проучвания в района на острова и на западния бряг. Значи това е една укрепителна, не крепостна, укрепителна стена, средновековна. Това е част от средновековното селище на острова, целият остров. Беше с средновековни сгради. След проучването на средновековното селище, част от него беше демонтирано, за да може да се слезе надолу в хоризонтите и да се достигне до преисторическите нива, които са вляво от нас. В общи линии острова е по-нисък с около 4,5 метра от това, което са намерили в началото археолозите.
8 строителни хоризонта, 4-4 метра и половина културен пласт. Първи хоризонт средновековие, 7-8 хоризонт, това, което е тук, прави история. Естествена карстова пещера е била дообработена, като е разделен храма на две зали, западна и източна. Източната завършва с една ниша, където е била оброчната плоча на богинята, а западната с олтар, подиум, на който се извършвали жертвоприношенията. След като Втори век ерозира тавана на пещерата и целият храм се срутва. Девети век на това място пристигат прабългарите и правят едно голямо селище. Фактът, че има една териториална приемственост от 5100 години преди новата ера до 10-11 век след, тогава на времето беше причината професор Тодорова да нарече това място Българската Троя. Останете с нас. Връщаме се след малко. Живеещите в Дуранкулак първи заселници, макар и воинствени, са били земеделци. Отглеждали са пшеница, ечемик, грах, леща, дори и фии. Обитателите са познавали и блясъка на златото, но то по-скоро е било знак за престиж, отколкото разменно средство. Смята се, че златото, обработено и открито в Дуранкулак, предхожда с поне два века златото, открито във Варненския некропол. Намираме се в Зеления образователен център в Шабла и тук са изложени много интересни артефакти. От некрополите е видно, че богати на погребални дарове са предимно мъжките погребения и това се личи по изложените предмети тук. Може да видите различни украшения, като гривни, пръстени, колиета от различни материали, мед и, разбира се, най-важното, златни украшения, които може да се забележат на изображение тук. Нещо, което е също много интересно, е този скелет на жена, върху който са отбелязани маниста от украшение на дреха. За течение на времето те са се отбелязали върху костите. Любопитното е, че мъжете са били погребани с опънати крайници, а жените и децата в поза хокер. В някои женски гробове са намерени и тези купички, в които са имали предмети от женския бит, като игла от кост и други подобни. Това говори за високото развитие на тази цивилизация, макар да става въпрос за 5000 години преди Христа. В много от гробовете не са намерени кости, а само глинени антропоморфни фигурки и погребални дарове. Това вероятно са кенотафи, символични гробове на хора, загинали далеч от селището си. Техният брой се увеличава към края на 5 век преди Христа, което вероятно означава, че мнозина от жителите на селището са загивали по време на война. На някои от фигурите има изобразени дрехи или облекла, за които днес се спекулира, че са едва ли не първа наченка на протописменост. Инвентарът в гробовете е най-разнообразен
и с годините се осложнявал, както и жилищата на обитателите в селището. Първите стопани на района използвали землянки, докато накрая вече строели големи представителни сгради с каменни основи. Края на култура Хаманджия, те започват да се преместват с население от юг, които са варненци, протоварненското население. И благодарение на това смесване възниква културата Варна, която е известна в цял свят с най-първото злато в Европа. Връзката между култура Варна и Хаманджия е съществена. Това е най-същата територия, когато властва вече в тази част в Южна Добруджа култура Варна. Разликата между едното и другото е, че вече във варненските помещения имаме всички стопански съоръжения. Имаме пещи за готвене, имаме отделени съоръжения за съхраняване на керамиката, имаме отделни съоръжения, където си държали животните. Когато по време на култура Хаманджия, това е било административен център, улиците са били изключително чисти. Това наистина е първата каменна архитектура в континентална Европа. Континентална Европа нарочно казвам, тъй като в Тесалия, в два обекта, те са световно известни също, единият се казва Димини, другия Сескло, има малко по-ранна каменна архитектура. Тази година имахме щастието да открием уникално нещо. Вероятно са имали някакъв архитект, който предварително е планирал точно къде да бъдат поставени сградите. Открихме, че посоката на стените най-напред е отбелязана с малки камъчета, след което е дублирана вече от строителите, които са направили каменните цокли, те са високи около 70-80 см. Това е уникално откритие, което досега не сме го имали. Това го открихме тази година. Както са направени архитекта кривата стена, така е дублирана кривата и стената на самото жилище. Тази първа каменна архитектура, с нея е построена една огромна административна сграда. Казвам административна сграда за това, защото това е сграда 230 квадратни метра, която няма никакви преградни стени вътре. До входа има две камери от двете страни. В едната от камерите открихме керамични, 18 керамични съда, депонирани вътре. Вътре има само отоплително съоръжение и предполагаме, че това е мястото, където в определено време се е събирала общността, за да ѝ се дават напътствия. В 13 век на острова
пристига едно късно бронзово население, ние го наричаме култура Кослуджени, сега се нарича комплекс Ноа Кослуджени Сабатиновка, което прави едно голямо селище, то е изградено на тераси. Това са едни правоъгълни сгради, някъде около 6 на 3 метра, с апсидна завършек на изток. Това население живее горе-долу 2 века и напуска по неизвестни нам причини острова. Т.е. искам да кажа, че доброволно го е напуснало, а не е било пожарено селището. След това имаме още дълъг период хиатус и разбира се, по време на гръцката колонизация, колонистите, така да ги наречеме, от Калатис, това е днешна Мангалия, пристигат на острова и в една от естествените пещери на острова изграждат пещерния храм на богинята Кибела. Това е единственият пещерен храм въобще в България, открит за сега. Естествена карстова пещера е била дообработена, като е разделен храма на две зали, западна и източна. Източната завършва с една ниша, където е била обръчната плоча на богинята, а западната с олтар, подиум, на който се извършвали жертвоприношенията. 25 метра е дълъг храма под нас, има издълбан кладенец. Вследствие на земетресение покрива на пещерата се е срутил и е затрупал това, което е било под него. Тук е един интересен случай, не знам дали да го разправям, но може би има връзка и с храма на Кибела. 313 година, ако не ме бърка паметта, населението в Калатис дига въстание. Тогава Тракия се управлява от тракийския цар Лизимах. Тракия тогава включва и Черноморското крайбрежие. Тогава Лизимах пристига със своите военни, за да укрути възстаналите гърци. Не успява да превземе обаче селището по простата причина, че не е имал флот. По това време те, войниците на Лизимах, по-голямата част произхождат от Мала Азия, а там богинята Кибела е на огромна почет. И предполагаме, че войниците също са посещавали храма на Кибела на големия остров, нещо повече. В некропола има открити около 16 големи конуса, камъни конуса, които са около метър и половина високи, диаметър имат около метър и половина също, в някои от които имаме оставена глава от кон, някое друго ножче, оръдие. Предполагаме, че войниците вероятно са направили също тези пирамиди, войниците на Лизимах. Това е много интересна история. Това селище, между другото, забравих да кажа, е унищожено от страхотно земетресение. Земетресение по 9-та степен от скалата на Медведев. Трябва да
Припомня, че Черно море по това време е някъде около 12-15 метра. Водната повърхност е 15-12 метра по-ниска от днешното. Покрай големия остров е текла широка река. По времето, когато култура Хаманджия и култура Варна са имали селище, това не е бил остров, а е бил полуостров. Това е една укрепителна, не крепостна, укрепителна стена, средновековна. Това е част от средновековното селище на острова. След като II век ерозира тавана на пещерата и целият храм се срутва, 9 век на това място пристигат прабългарите и правят едно голямо селище. И има открити в Дуранкулак и погребения от това време, някъде също около 240, в общи линии малко беднички, но имат едни украшения специфични за 9 век, едни стъклени такива маниста, имат кръщчета, разбира се, от времето на християнизацията. След края на Първото българско царство, малко по-дълго са престанали да живеят и когато Византия вече налага своето управление в местността, те не пускат това селище. Това е края на обитаването на археологически комплекс Дуранкулак. Фактът, че има една териториална приемственост от 5100 години преди новата ера до 10-11 век след, тогава на времето беше причината професор Тодорова да нарече това място Българската Троя. Всекидневният свят е ядосан и очевиден. Единствен аз живея като вечерен сумрак в смутен свят. Всекидневието човешко е разписано до дреболия. Единствен аз живея в неизмерим и таинствен свят. Спокоен съм и тих като езеро, неуловим като полъх от вятър. Така Лао Цзъ описва пътят на източния мъдрец. Ние имаме свой път. Той е във всички посоки, във всички сезони и през всички гледни точки. На добър път, до следващия път.